Добрый день. А? Что? Добрый день. Рад встрече, благородный. С контрол бяга. Вот. Я сдавал кусок. Где что нарушил? Это вот. Значит. Стирал часа. Тези. Денежно. О, мать. О, Став запускал карту. Бравными. Вон. Я очищу эту дикую местность. Аре, фуза, мешка. Шулема. Ламе. Ну. Мешки. Это спешна карта доверял куда. На пустера. Эту. Махам карту. В этой пещере живет зло. Вижда месичку травы спанаш. Кил Адама старым дадите. Что излезет, говно? О. Ладно. Ах, традо. Тос. Разимая. Самия. Арзимая. Вижте, там и кафе мощное. Мама. Вот так. То също меджа ще го продам. О, ти много слабо. Не ходи. Ей, братле, ела. Ари, не сме. О, отварка. Още една. Разуме, би. Кива, опазно отваря. What the fuck, бих по... Как смазах плохо. Така, няма нищо. Но трябва да не го убих това нещо. Забе, мишка. Гледай го как не ми пусна нещо. Дай да тръгна на такова. Костюм. Стрели? Да. Зимая. Аре, зимая. Мале. Какви хедшоти. Дратос. Добре, така, сега продължаваме. Зомбаци! Загубите как ме ударил щита. Костите, я говорю. Ого, я? О, скелет. Невозможно. Не могу. Да. Така. Взимаю чудовище. Ай, дали! Тебя могу! Чего могу, Фредди? Вау, вами, лапка. Разимай. Още диле! Разимай, бе. И тя нещо ми пусна. Разимай.
конечно, не. Спрятал корпус на... То что он со сторчивостью? О, мани! Колко мани има? О, 12. Чакай да се видя щета. Няма. Чакай се. Така... Точно особа. Славам се моя. Стати. Сила! Гледайте какъв меч, той е много силен. Да. Така. О, раклета. Аре, взимай, бе. О, зелена почта. Отваря, бе. Аре, взимай, бе. Ще е къв този, бе. Ще бах ти силия. Аз съм бил така, ще не натръпвам. Айде, о, сами. Тя същата. Да, същата е. Аре, взимай, бе! Боженка! Фракас! Малето с много силен, бе! Тук още един меч. Майли... Точно много силен се оказа. Арела. Се те нарече отрепя. Хайде взимай, бе! Можел. Заредя. Я не могу нести больше. Эй, панама начал. Грузнишка. Ше, бегай. Ела, бегай. Газ, бегай. Заряждай се с полшинка. Свършиха. Тан-тан-тан. Газ. Аре, бе. Аре, взимай, бе. Взимай. Оле-ле. Я перегружен. Кстати. Я не могу нести больше. Лита фарма. Да фарма. Ту пак и то баси малката ножка ще му се. Че мога да се го слага. Дай да сваля нещо, е. Я пока не могу это здесь использовать. Стига, бе, брат. Чао. Не стрелите. Тайма.
Да! Лошо! Наконец. Да, иначе аз оставам. Махам ви. Съм верно оставам. Мисията е спойна ли? А? Чакай. О? Monster Remain 3. What the? Още 3. Сериозно ли е, брат? Ела ти ме, мишки! What? What the fuck? Колко много съм... Да. О, кръвчета. А, егире, бе! Ма тука са две! Ай, взимай! Тука е... Стига, да ви сте били много гадни. Добре. Мисля, че вече знам къде ще е другото сега. Ето тук. Ето. Е! Мои обязанности здесь выполнены. Надо я се включа картата. Да гледам каремик. Изхода. Е гледам. Така. Прото излиза от пещерата. Прото излиза от пещерата. Това ми е следващата мисия. Return to a car for reward. Фаре. Имам ли такива освободени? Не, нямам. Не дай. Енерджи. Така. Госпожо. Давайте, имам да ви дам нещо. Привет, я Чарльз. Привет. Рада вас видеть. Да. Не. Ти сради, колко струват, бе? Чакай. Черепа. Меча. Това. Не знам какво трябва да означава това. Армор. Някакъв да се взема. Чакай. Се последно. То сме. Не здесь. Какво правиш? Добре. Значи това се друго. Да, много. Дай, тук виждам, че има някаква. Ето с... Привет, я облачитель логова зла. Тихо, тихо. Добрый день. Yes! Така. Сега. Ще го правя. О, 1000 парички! Ехе! Ти кума направи, браче? Не. Дай да си взема армор. Ти
много зима. Ма това... Окей. А, това е какво съм. Някой друг ден. Май. Не, наистина, това е пълно помощно. Бе, гледай, че още свирка не искаш ли, бе? Шшш. Ти много искаш, бе. Свирам, хиляди. Вие, ко правите, братче? Това защо не ми са хаби? Маце, дай да си купа армия. Каска. Боти. Така. Да, те са последни да го имам. Ръкавички. Така. Слаби са. Охо! Те са много... доста посилни. Някой друг после ще тос. Има ли? То ще е фалшав. То ще е последно вече. Стана. Братле, дай една каска, бе. Пич. Не. Така. То ти много ясно, че ти ще посълне. Това е посълничко. Айде! Да. Сега. 600! Баси ефтин. Да. Така. Аз съм екипиран. Сега. Смоля да искам да дойде с мене. Не. Сега. Съседите се изхабяваш, а? Няма тя в изпощена. Знам, че останаха не с работи, ма. Аре, мишка. Мерси започвам. Чакай си. Йо! Кое е тази? Quest complete. Куда правя сега други тила? Шко правиш? Шо ми малко, отивам с пещерата и... Резме! Братле. Това трябва да значи. Пещерата, ето я. Къде сега ги свали? Ма къде виж? Къде вирай тъс? Втората? Това не мога да разбера. Какво? Трябва да чам при... някакви други... Сега, чай се. Да видя къде си изхвърлих работите. Ето къде така ми случи. Тука... Не има тук хубаво. Стига, брат, къде съм се изхвърляла с тия лопови? Тук е някакъв грозен зомбак. Ето къде така ще са. Няма ги. Ето къде така. Егиде. Така. О, ръкавици. Ма съм по-хубаво. Така. Ето къде така. Ма съм по-хубаво. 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 Ето къде така. Ма съм по-хубаво.
the fuck? Глядите, в танце. Я девчонка. Стигай. Запа за что? Съм по-гочен така с стрелите. С меча. Ще изляза с стрелите малко да ги потрепя. Бягай! Бягай! Какво? Тя мила. Пусна някакви оръжия. Ще се бъркам. Аре, флесме. Да, видях сме никакси. Два удара. Това смечак. Пак с два удара. Взимай, бе, брат. Разрезах това. Тут е кладенчетко. Уел. Моя приятел съм. Напи. Взимай, бе. Пущай, женок. Обаче. Бич. Идем да. Кости. Это знам. Чест. Пак то им чест. Нема. Да. То пак то. Ще тръгна да търся портали. Кой ти стана, брат? Така нещо дали няма. Така разни... Дай се смичах. Взимай, брат. Да. What the? Boom, bitch! Я се трай. Взимай, бе. Така. Кстати. Лава. Вот. Жълтый. Вау. Стрелите ми намаляват 180 няколко. Абе, имам още. Имам още. Че ми съвпаднаха някакви малки потежки. Взимай, бе. Ей, зомбак. Аз ги смирям. Мерси. Спри, махни то слова, бе. И аз... Маля, брат, на един удар по това. Чудовище. Кости, бе. Тук ще има нещо, казвам ти. Казвам ви, хора, ще има. Виждане. Ти аз се прави. Така ще си ги смирам. Тук приятел имам. Но будьте осторожны, там лежит смертельная опасность. Алло. Будьте осторожны, зло сильно впереди. Будьте бдительны, с искаженными бродягами в дикой местности впереди, не стоит шутить. Будьте осторожны, зло сильно... Ендър... Добре, тук виж с... Задължително трябва да има някакъв портал. Тя чудовище, бе! Фак! Ой!
попробуйте, дай-ба. Арзимаема. Бамамата. О, показал глупус. Арзимайте. Эй, шиш, убить. Дай. Эй, госпожа. Приветствие. Привет. Ты все закуми. С дигом, я человек какой протас включил. Брайся, давай. Кто смеся? Ten of Evil. Дай да се играть честно. Сега. Ставим тези. Дай се втар. Ай, ще става парите. Вот. Как много раз усмеется натискам по. Вот так. Это фобров? Можел. Вчера себе оставим, только... Это вас все тоже. Ты с полшага закрывшим трап. Куда пройдет? Дима, что за пошек-то? Дима, что за пошек? Ты сейчас не видишь? Тетка сосала явно. Это ваша зема. Как? Нормально. Не в городе. Не здесь. Здравствуйте. Здравствуйте. Мне, ну такого. Нас попарить в суставах. Фома. Боже. Добрый день. Добро пожаловать, иноземец, в нашу славную хибару. Я знаю, что вы здесь для того, чтобы бросить вызов злу, которое выгнало нас из наших потомственных домов. Но теперь только Акара может быть нашим духовным лидером. Но бродягами в бою командую я. Чтобы заслужить мое доверие, нужно больше, чем убийство нескольких зверей. Мои разведчики-бродяги только что сообщили о чем-то на монастырском кладбище. Очевидно, Андариэл не довольствуется только нашей жизнью. Кровавый порицатель – один из лучших начальников в битве против дьявола в Тристраме. Также был изменен Андариэл одним из первых. Сейчас вы найдете ее на кладбище монастыря. Она делает зомби из наших мертвецов. Мы не можем вынести такое осквернение. Если вы на самом деле наш союзник, вы поможете нам ее уничтожить. Приветствие. Look for both revenue the burial cloth next to the car. Дай. Сега, първо да отида до честа, да си взема мънито. Та. Чаки. Дай. Всъщност. Да.
Не важно. Боже, ладно, ти кажи нещо, дай ми това. Мерси. Вот. Вот так. Евро. Невозможно. Невозможно. Именно. Левел 6. Я скрылый сон. Пойдем на себе левел. 3. Фак. Абе, ще го умарам. Ще го дам. Защо ли отидах при нея? Сега остана при този да не мога да флаша. Вот. Не так. 160. 160. Много скъпо това. О, Савя! Колко струва? 400. Та Савя колко? 200. Събирам. И хора, тук ще бъде край на този клип. Надявам се да ви е харесал, абонирайте за моя канал, оставете по един коментар, харесайте какво и до втория епизод. Чао!